Аз малко за очакването искам да ви разкажа. Защото и да имаш деца е супер, и да нямаш деца също е супер, ама очакването е съвсем различно нещо. Сега да имаш деца е супер, защото всичко успяват да направят на мати маскара. Което значи от това да нарисуват с малките си сладки ръчички, малки сладки рисунчици, по всяко малко сладко кътче на малката ви сладка къщичка, на която плащате наем с малката си сладка заплатка. Но и не само с моливи и маркери и пастели работят, защото те са широко надарени. Някой път рисуват с чук. Но както да имаш деца е супер, така и да нямаш деца също е супер, с което не искам да съм безсърдечен към хората, които много се надяват и после се не става. И ние се надявахме много и не ставаше и после в нашия случай стана. Тук просто искам да спомена хората, които са решили да нямат деца. По някакъв начин сте супер пичове и сте ми герои. И тия екскурзии, тия ходения до вкусни места, тия гледания на късно кино са супер и не искам да звучи все едно ви завиждам, че ви се случват, ама едно такова малко да ви кажа ви завиждам. Та и да имаш деца, и да нямаш деца е супер, но очакването е несравнимо с всичко останало. И никакво въображение да нямаш. Пак ще почнеш да си мислиш, дано да не е дебело като мене, или дано да е умно като майка си. И после си кажеш, че то не може само с лошо. И си кажеш, дано да има рефлекси като мен, защото аз съм такъв един ловък и мога да фащам разни неща, дето летат много. Обаче, ако се окаже, че имаш малко въображение, аз наистина мисля, че всички имаме поне по малко въображение, почваш да задълбаваш в истинските морета и океани на бъдещето. Ама като се родиш и ни хареса ли? То нас и ние него. Ще иска ли да е с нас? Ама като порасне, ако се разболее, аз ще мога ли да го обичам? А ако дойде на 14 и каже, че това е приятелката ми Еди, коя си чакаме дете, честит дядо, тате. А ако има талант за нещо и трябва да си напусна работата и да не хода на вкусни места и да не гледам нито едно късно кино, за да го вода на мястото, на което развива таланта му, за то ли е по-важно или аз? И знам, че винаги отговор е много ясно, че то, нали, но винаги този отговор е малко насилен. Такова да сме честни. Защото всеки иска да си е важен на себе си. И после идват и едни решими въпроси, като ама то сега здраво ли ще е милото? Сега, понеже това е част от кампанията на NM Genomics за ранно тестване на деца, още докато са в корема на майките си, ще кажем, че може да проверите лесно и да сте доста сигурни в резултатите. Но друго ми е важното. След въпросите и страданията, и мислите, и тревогите, но и очакванията, и надеждите, идва един момент, в моя случай и в двете бременности, които преживяхме, нали аз, какво съм направил, но и на сина ми, и на братята му близнаци, около 7 месец, изведнъж няма какво да си мислиш. Оглупяваш. Нали се сеща, дето се казва мами брейн, защото майката не може да се концентрира върху прости неща, и то така дълго време след раждане. Преди това, вярвайте ми, има деди брейн. Свършват ти темите за монолог. И в главата ти става празно, като на летище Пловдив. Хем е летище, хем никой не каца и не излита. А като излетиш, знаеш, че на толкова много неща може да ти е вкусно и да гледаш нощно кино, ама не излиташ. Празно е. Такова празно смисъла на Вселената, приятели. Разни йоги, шри-шрита, майндфулнеси, коучове, чай с женшен и корен от джинджифил прекарват милиони часове и медитации да ти изпразнат съзнанието, да полетиш в нищото. А то всичко, което ти трябва, е жената да забременее и да е в 7 месец. Защото тогава започва един такъв живот, че само си кажеш, нищо не си кажеш, защото не мога да мислиш.
Някакви тъпоти се случват абсолютно на автопилот. Купуваш бебешко креватче или само защото са те посъветвали, някой ти е пратил Excel с какво да купиш, бебешко гребенче, което никога няма да използваш. Или, знам ли, малки сладки пастелчета купуваш да рисуваш, защото ще ти е едно такова малко сладко. Нали? Но тебе реално те няма. Сега, аз не съм най-големия спец по наркотиците. Но тия 2 месеца мога да ги сравня с 2, 3, 4, 5, 6 джин тоника на морето. Всичко се случва. Ти всичко разбираш. Но нищо не се случва и нищо не разбираш. И сега пак, понеже NM Genomics, нали, вероятно сте бременни, не си и мислите дали да си направите геномен тест, отварям скоба, ако може да си го позволите, направете го. Много може да ви олекне, ще видите, затварям скоба. Та подозирам сте по-рано в тая бременност. Та манете го детето, бе, живо, здраво. Това, което ви чака, е самото чакане. Малко, но много сладко. За разлика от пастелите.